А, Все пак човечеството се манипулира чрез страховете. Как всеки индивидуално може да преодолее този момент? Това се казва насаден страх. За да се преодолее, тук пак ще отбележа вяра. Защо казвам вяра? Когато вярваме в себе си, когато се обичаме, когато ние сме силни със силен дух, ние можем лесно да овладеем този страх и не можем да бъдем манипулирани. Но за да не бъдем манипулирани, това означава, че ние е желателно да бъдем в приемане. Приемането е част към нашия път, към духовната ни същност. Затова винаги казвам, научете се да приемате. Ако ние приемаме, ние ще изчистим и тези съзнателни и подсъзнателни страхове. Приемането е част от нашия път в живота и от нашата духовна идентичност. Затова е желателно хората да могат да вярват, да знаят как да вярват в себе си, да се обичат, да се изявяват и да са уверени във всичко, което правят. Самия страх идва от това, когато ние не искаме да приемем определени хора, не искаме да приемем определено думи и те по някакъв начин се вграждат в нас като вид страх. Затова приемайте и обичайте. По този начин може да се защитавате. Благодаря.